Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментори бомбони? Най-после нещо по-добро. Airwaves. Новата дъвка от Риглис, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментори и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментори бомбони? Най-после нещо по-добро. Airwaves. Новата дъвка от Риглис, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментори и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна. След вълна. След вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Я тебе люблю. Да. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves със захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко.